Здравейте, уважаеми малки и големи зрители! Знаете ли какво означава мамото? Ако влезнете в Google и напишете мамото, ще ви излязат думи като мамето, мо-та-мо и други. Но мамото така и не съществува като дума, но съществува като име. Име на една школа, която обучава деца от 6 до 18 годишна възраст на актьорско майсторство. Тъй като и аз съм част от тази школа, мога да потвърдя, че там се забавляваме, играем, запознаваме се с различни истории и най-важното – работим в екип. Всичко това правим с нашия прекрасен ръководител Антон Николов, или както всички деца го наричаме – Тони. Днес, за съжаление, той не е в студиото, но до мен е Симай Хасанова, част от школата Мамото. Здравей си! Здрасти, Ади! От колко пиеси си изиграла до момента? До момента съм изиграла само една пиеса, но тя много ми хареса. Успяла ли си да намериш приятели? Да, успях! Ти ми беше приятел още от доста време и ми помогна да се запозная с други хора. На какво се учи едно дете актьор? Учи се как да изразява чувствата си чрез пиеси. В кои постановки играеш в момента? В момента в школата играем пиесата Олеле, в която участвам като принц, както и ти. В пиесата Суматоха в Лапландия, където участвахме заедно, ти беше главната героиня, Снежанка. Нека да кажем на зрителите ни как се помнят толкова много реплики, като тези на Снежанка. Първо започнах да си чета репликите, след това започнах да ги уча ред по ред, а най-накрая давах на мама или тати репликите ми да ме изпитват. Нека да опишем нашия ръководител, как изглежда той по време на репетиции. Той е много мил човек и винаги е усмихнат. Едно нещо, което много ми харесва за него, е, че ни дава собствено пространство, как искаме да изиграем ролята си. А ти самата подготвила ли си нещо като реплика или монолог за нашите зрители? Ами, мога да кажа някои реплики от пиесата Олеле. Ето ме и мен, веднага се явявам. Красиво пременен, на вас се отдам. Принц номер 6 съм, аз танцувам без да спирам. Имам страхотен глас, музика разбирам. Мислиш ли, че един ден ще станеш професионален актьор? Ами, много бих искала и да се надявам, че да. Когато усетиш провал, какво правиш, за да продължиш напред? Ами, опитвам се да забравя за провала и да се концентрирам върху следващата си реплика. Усещаш ли актьорството като част от себе си? Да, като цяло от всички уроци, на които ходя, най-много ми харесва актьорското майсторство. Какво би пожелала на децата актьори, които ни гледат в момента? Пожелавам им да участват в колкото се може повече пиеси и най-важното е да се забавлявате. Благодаря ти за участието. Желая ти много успехи и винаги ще те каня, когато имаш такива. Така завършва днешното ни предаване. Гледайте ни през юни и с още интересни гости. И това беше от нас. Ако ви хареса, ударете лайк бутона и се абонирайте за канала. Довиждане и до нови срещи!